Земеделският министър Румен Порожанов даде старт на кампания в подкрепа на производителите на български храни. Мотото е «Аз подкрепям българските производители, подкрепи ги и ти». Данните сочат, че само за първите 8 месеца на тази година ръстът в производството на меса и млечни продукти у нас е между 10 и 20%. На годишна база отчитаме повишение от 13% за износа на хранителни продукти и земеделски стоки и родно производство. При биокултурите също има ръст. Имаме по-висока продукция при почти всички основни плодове, ябълки, криси, череши, вишни и други, като прогнозите за 2018 година ни дават основание да смятаме, че тази тенденция ще продължи. Като резултат от положителната тенденция в производството на плодове и зеленчуци, отбелязваме такава тенденция и в преработката. С най-голям от преработените плодове са черешите, ябълките и прасковите, а от зеленчуците – доматите и пиперът. Има възходяща тенденция и в сектор винопроизводство. Увеличаване на лозовите насаждения. Всяка година средно между 10 и 11 хиляди нови декара лозя се засаждат в страната. Увеличение на производството, на производствените обекти, 263 за винарски предприятия 2017 година, тази година вече са 266, които оперират на пазара, с 11 нови, които очакваме да бъдат включени за гроздоберна кампания 2019 година. Изключително конкурентна среда по отношение на износа на българско вино, но всяка година, макар и с малко, между 800 000 и 1 милион литра, увеличаваме стъпка по стъпка своят износ. Делът на пресните млека се е увеличил с над 8%, при киселите също има ръст. През 2018 за периода от януари до август се запазва тази тенденция на увеличаване на обема на произведените млечни продукти, както и на увеличаване на обема на изкупуваното краве мляко. Най-голям ръст при производството на млечни продукти имаме при пресните млека за 2018 до момента с 40% и отново при сирената с 33%. Основните сирена – бяло саламурено сирене и кашкавал. Последните 3 години бележи ежегоден ръст. През 2017 кравето сирене е с 16% повече спрямо 2016, а при овчето имаме нарастване с 28%. На производството. Сиренето от други млека също се увеличило, но по-скромно с 6%. България изнася най-вече за европейските държави. Експортът е ориентиран най-вече в маслодайните и зърнените култури. Заедно те формират 37% от износа. Отчита се и увеличение на изнесените количества агнешко месо с 64%, пчелен мед 48% и свинско месо 18%. Заедно с тях продукти от мазнини и масла 22%, етерични масла 19%, както и на млечните и месни продукти по 15% за всяка група. По отношение на стандартите на българските храни са разработени 5 нови в сектора на месото. Всички тези стандарти намериха своето приложение в законодателството, което регулира храненето на децата в детските градини и училищата. Въведохме разпоредби, които дават възможност на малките земеделски производители да продават своите първични продукти – мляко, месо, яйца директно от фермите. В търговските обекти потребителите могат да направят своя информиран избор, като ясно разграничават млечните от имитиращите продукти със съответно етикетиране на обособени щандове. Кратки видеоклипове по българските телевизии ще насърчават потреблението на родни храни. Земеделският министър заяви, че желанието на ведомството е в този месец и половина преди Коледа да се акцентира върху постиженията, българското земеделско производство и българските храни. Целта е да се надгради постигнатото, за да се продължи по правилния път. Във връзка с инвестициите, които са направени и модернизацията на предприятията, България вече има добър опит като земеделска страна и производителка на храни, каза министър Порожанов. 2017 определена като една от най-добрите и успешни години за селскостопанския отрасъл през последните 10-15 години. През предходната година отрасълът отбелязва реален ръст от близо 9%, което е най-високото ниво от 2000-та година насам.